YouTube, аз съм Metashkis9, при мен това са долу 751. Сега ще това е за BG Master, една група в YouTube. Клан. Седо. Аре, обясня. Да, казвам. Ами се събираме в участието BG Master и който иска да участва, да ни прави геймплей на моя Skype Sonic Dona 9, не, Sonic Dona 661 и ще избираме най-много 5 човека в плана. И това е. И добре, сега се наслаждавайте. Това ще бъде голямо. Не правиш ли? Ти ли го ремише? Ага. Добре. Сега остане да играм и ще умра от тях. Ще крашни играта. Грубна ли е? Май не. Айо, пали го. Трябва да съм го запалил. Оле, майко. Иди попи. Оле. Запалил го. Наслаждавайте се. Запесна. Омага. Страшна ли играта? Запесна ми. Май това беше. Я. Чиповете се отиде. Но карайте. Запесна ми. Това беше от мен. Чао, бос.